Добър ден, казвам се Павлен Панов и съм в Янчжоу, Република Китай, покана на нашите партньори от Муянг Груп. Муянг Груп е световна корпорация, най-голямата света фирма за производство на машини и оборудване за фуражна мелнична промишленост, за маслодобивна промишленост, метални конструкции и други изделия, които са свързани с производството на храни. В това число и силози, метални силози по проект, изпълнени и по задание за съхранение на зърно и меки продукти. Муянг Груп, като статистика мога да кажа, че в Муянг работят около 4000 човека, като само в новия офис и по-точно в търговския отдел са 100 човека и това са хората, които са свързани с продажбите на готовата продукция. При слизането виждам едно послание, което приятно ме изненада, да ме изпълва с чувство на гордост и уважение към партньорите от Муянг Груп. В Муянг Груп работят повече от 4000 човека. Тук се намираме, пред нас е отделът за продажби, а в тази посока е помещенията, където се хранят работниците. Изключително модерни помещения на изключително ниво. Това е една от главните работилници на Муянг Груп. Както виждате, клетката е зашеметяваща. Това е нещо изключително. Ние виждаме тук основните оборудвания, които се произвеждат. Ясно се виждат градилките, екструдерите, изсушителите, охладителите, рендери, елеватори или всичко, което е свързано с мелнична и фуражна промишленост. В това число и маслодобивна промишленост. Най-голямата беше изненадата ми, когато ми предложиха да обиколим производствените помещения с тези колички, които повече като колички за гол в друг мащаб. И наистина ние направихме едночасово посещение на една от големите работилници на Муянг, основната работилница с тази количка. Изненадата беше и преживяването за един от дизайнерските офиси, където се проектират и сглобяват елементите. А тук, близо до дизайнерският офис е и работилница, където наистина се изработват и връзката е много добра. Между проектиране, проучване, проектиране и производство. Тук се проектират машините в дизайнерският офис, а тук се сглобяват в главната работилница. Машини зад мен са готови за доставка на своите клиенти в целия свят.
изправен пред един смесител, може би най-големият смесител в света, 16 тона на час, на шарж, 100 тона на час лешено смесител. Моето посещение е свързано и с изпълнението на един проект. Тук съм, за да получа машините, които са поръчани и произведени от Боянг, за да видя как са произведени и да ги изпратя за България. Това е екструдер 5 тона на час, произведен за фуражни храни в град Ловеч. Склад за резервни части, които са необходими за производството на машините и създобяването на машините на Боянг. Ние имаме решение да създадем такъв склад и в фуражни храни в град Ловеч. Офис залата е едно от многото офис зали на Боянг Груп. Ние в момента приехме оборудването, което се изпраща за фуражни храни град Ловеч. Това е първият проект и видяното тук ме накара да проведем разговори и да направим един втори проект за друга инсталация. В момента с господин Питър Динк уточняваме параметрите на новата инсталация. В разговорите участва и господин Хом Ли, който е продуктов менеджер за Европа, а Питър Динк е представител на Боянг за Източна Европа. Удоволствие е да се работи и с госпожица Джун, която също участва в нашите разговори и даде съответно съвети по отношение на новия проект. Щастлив съм, че мога да водя разговори на професионална тема с такива млади и образовани хора. Изключителни професионалисти. Благодаря.